Работата на парламента блокира, след като ГЕРБ напуснаха пленарната зала. В началото на седмицата депутатите от Атака съобщиха, че излизат от Народното събрание, а днес герберите заявиха, че няма да влязат в залата, докато правителството не си подаде оставката. И така, заради липса на кворум, отново нямаше заседание. Депутатите на ГЕРБ отказаха да се регистрират в 9 часа и провалиха началото на пленарното заседание. За кворума са нужни 121 депутати, а БСП и ДПС събраха 103-ма. Председателят на парламента Михаил Миков съобщи, че в 9:30 часа ще има втори опит за регистрация. Парламентът трябваше да гласува днес на второ четене текстове на новия наказателен кодекс, както и редица други законопроекти. Вчера заседанието беше прекъснато по инициатива на БСП, които малко преди 12:30 часа поискаха поименна проверка. Следващото пленарно заседание е насрочено за утре сутрин.